Здравейте! Днес ще играем DPO. И така, опа, какво правя? Предполагам, знаете за играта, но нищо ще обясна. О, какво това е? Добре, продължавам сега. Това е една игра, в която вие сте... Не знам какво сте, някакво корабче. И стреляте по разни работи. От тях получавате точки, с които точки апгрейдвате вашите показатели. Като например Health, Damage, Max Health и Reward. Нали, не ги избрах всичките, защото... Що не? И Speed има... Абе ще ги прочита всичките. Movement Speed, Reward, Bullet Damage, Bullet... Penetration? Това не знам какво е. Нищо. Умрях! Много съм слаб. Не ми е красно. Окей. И какво ще има? Какво ще? Bullet Speed, Body Damage, Max Health, Health Regen. Ето го. Не ме би, не, моля те. Аз съм ти приятелче. Добре. Той искам да го стрелкам. Body Damage. Не знам, само демиджа ще блъскаме. Дзък. Да, това е точно танк. Пише танк. Левел, танк. Добре. Аз съм почти левел 9. Тук в ляво може да видите картата. Ние къде се намираме? Ние се намираме в ляво. Не! То ме щупи. Добре, че не умрях. Не, че нещо ще стане, ама... Айде, регена. Такова хелта. Какви глупости говоря. Окей. Откъде това? Не те обичам. Вече не си ми приятел. Щом така. Ме стреляш? Добре, не мога да се усета. Добре, ще умрем още няколко пъти и просто... Reload. Movement Speed. Добре, стигна това. Много бързо стреляме вече. Reload да оправя всичко. Правя ми живота. Опа. Танк! Такова червен танк. То чуя се само аз ли? Мене не ме показва в синьо. Или нещо не. Аре, брат, цели го правилно, бе. Така. Да, вече са по-бързи стрелите. Опа, то се е забрал нещо. Не се е забрал. Аз съм един нуба. Всъщност на всичко съм много слаб. Какво? Не лош. Добро дете. Хелтраген. Това ми трябва. Това е живота. То го нацепих, май. Опа. Хелтраген. Аре, напомпай го, виж на колко малко е това триъгълниче. То е много добър. Не го искам. Той не ми е приятел.
Mhm. Жик. Добре, като минавам през тия, какво става? Умирам. Умирам. Ще плача. Хей, да му се знае. Да, пробваме. Аре, бе, бате, не мога, оцела ли? Мисля, шит. Бати, добрия то. Стой тук. Спринти. Деба. Skill points. Какво искам? Не знам какво искам. Я дайте от всичко по едно. И род. Той не ме обича. Той не ми е приятел. Какъв е този, бе? Бати здравото говедо. О. То какво прави, бе? То съсипва играта, бе. Искам такова, бе. Не. Или пък ми го взе. Нямам как му. Виках си, че ще умра от това, че се блъска по тия. Не искам демидж. Яко демидж. Аз като не мога стрелям, за какво ми е демидж? Абе... Добре. Окей, няма умра. Задобрявам. Защо умра и... Искам... Кой искам? Е това. Не! Не! Не е честно. Приятел. Его. Съм по-добър. И обрах демича от това квадратното. Иначе. Тъпотия. Айде, така. То по-слаб от мен. Не, бе, Оскар. Бъди добричък, бе, моето момче. Значи умирам още веднъж. Защото това е хубава игричка, ама не знам. Нещо много умирам. Джук. О, зеро. След ще погърма. Няма се. Митам се. Не там. Добре. Мисля, това... Това става реклама, бе.
Тома ще я ви кажа довиждане, реклама ми пуска. Сега ще направим още един опит. Демиджа. Наблъскахме яко демидж. И... Не, моля те, не ми убивай. Бъди ми приятел. Ето и аз те стреля. Защото съм ти приятел. Его толкова слабак. То най-слаби от всичките. Еми, добре хора, мисля това да е епизода. Сега ще си кажем чао. Секунда само. И довиждане.